записваме с Dangerous with BG и ще играем на Stay Forever Together, който е мап за Team. Да бе, за Team, който снимат, нали, Team. Който снимат. Сега влезни тук и натисни бутона. Чакай бе, тук има ридми, тук Server Properties бутон, така, нещо си, така, добре, айде давай. Ама влезни другата и натисни бутона на 3. 1, 2, 3. И сега падаме. И сега това е епизод 1, влезни там пред Pleasure плейтите. Аз съм го играл. Там нали трябва да се натисне нещо? Да, първо да четеме. Welcome test sub. Не четни ме глаша, че тук ще кажа, че не си говори. Аз знам. Така, значи, какво пише там? Значи ние сме някакво опитно зайче, което трябва да се измъкнем от това. Айде влези пред Pleasure плейтите. Айде влизай. Така, са се отворили вратите. Фака. Така, скачай. Стой там. Чакай. Ти си джъмп. Дай пак от начало. Не, всъщност няма нужда. Това беше як трол, помежду другото. Сега почваме от начало. Айде, дай. Стоя така. Така, давай. Така и готово. Добре. Всяко ме беше тръгна. Така. Айде. Защо не се отвориха вратите? Защото аз не бях стой. Така. Така. Има актуарата помежду другото. Айде, натискай ги. 1, 2, 3. Абе, няма нужда от 1, 2, 3. И стигнахме до второ ниво, ние сме направо... Така. You have to така. There is just one way to complete this, because you can't stand on the three pleasure plates at the same time. Айде, стига! Човек, разбери къде да влезем. Ти ще си отдясно, а ние сме отдясно, а ти си отляво. Аре бе! Така, тук не знам как се прави това. Трябва да се появи чест някъде, чакай. Не, давай! Скачай го, чакай се. Чакай бе, човек, тук трябва да се появи някъде чест. Сигурен съм. Фака, ти играли ли си тук? Ама аз съм го дал този мап по това в YouTube. Добре, ходи на първото. Ела, стъпи тук. Ходи на първото. На първото. Там сега трябва да се появи чест някъде през стълбите. Ходи на първото да се качи горе. Ама не трябва да се качваш, тук трябва да се появи нещо. Не трябва. Добре, айде давай, качвай. Давай на второто. Така. Това е за тебе, май. Не е за мен, няма как се случи. И аз те пак, я да видя. Да, при мен се идва. Тук има копче. Чест, имаш ли някъде? Нет. А сега нещо... Стой на този Pleasure Plate, камъня. Да. Стой на другия. Тук е за мене. Тук трябва да хвърля нещо, сигурен съм. За да мога да ми се пусне това и да се кача на го... Опа. Ето го честа, готово. Ето, готово. Сега трябва да ми го дадеш и да стъпиш... вода. Сложи го тук в диспенсера и май трябва да стъпиш някъде, за да ми го изстреляш. На първото там, май. Тук стъпи. Дай пак. Я виж, че не трябва да се изстреляш на камъня Pleasure Plate. Така. Не си трябва да го изстреляме, ама не знам как. На 3 двамата. Danger, на 3 двамата. Ще стъпиме на тия камъните. Не бе, там нали има камъни. Да, тук стъпи, тук. На 3 двамата. 1, 2, 3, айде. Абе, и двамата трябва да стъпим на това. Ема, ти се ожили вътре това. Дай! Айде, пусни се. Пипър. Човек, нещо сте много сигурно с връзката с това. Така. Дай още едно, ако има. Имам. Така. Сега трябваше, Как ще се качи горе? Качвай се. Давай. Айде. Не си го хвърля добре. Така. Давай. Хвърли. Тъпли си, бе! Не. Шаречна! Така. Има бутон, натисна го. И тук има още един бутон.
Ами, айде влизай на Pleasure Plate. Така, и минахме и това ниво. Ние просто сме супер Stay Forever Together. Има торта, ще си хапа. О, what? I need to get TNT. Да натиснем бутона. Не го натискай. What, how didn't he get... О, аз го натиснам. Бегай. Бегай, Да, дификът. Така. I'm impressed. Maybe I showed... Ага, you cheater, май така, system is good. Не съм читал, май тъп. Така. I'm impressed. Maybe I should make it more... И тук не виждам много реч, макар че ще има реч. Сигурен си. Тортата къде е са? Изядох я. Те са около 40 нива, така че на това ще има 50. Знам. Я, стой тук са. Тичай, бързо. О, няма рейдж. 1, 2, 3. Айде, давай, бързо, тичай. По-бързо. Така. Ама чакай, на 3 стъпни, на 3. 1, 2, 3. Опа. Айде са на отгоре се качи. Ти не трябва ли да си там? Така. Опа, знам какво е това. Не бе, човек, всеки трябва да си... Да, Динджер, качи ли се ти отгоре? сбутаме. Внимавай. Съм пак от начало. Защо пак от начало? Аз съм читър. Не, дей. Дай пак от начало просто. Стъпи там на 3. Ох, както да решим. Добре, хайде. 3. Дай, Динджер. Дай. Така. Читъра. Ха, but you can't open this door. Не можем за сега. Динджер, качи се ти така като нас в другата страна. И давай, и внимавай. Щом стъпнеш, ще се появява блокче. Внимавай като такова. Всяко трябва да правя. Да внимаваш, да ги прескочиш и да отидеш на другия Pleasure Plate. Ще речне. Готов. Не! Телепорт. Да, ще ударя един тъпър. Така, то телепорта не е чит. Така. И сега отиваме до тук. Opening cake room. Чакай малко, къде е? Мани ги тия кейк рум, не ти трябва. Ама човек, аз съм гладен. Тук има Ето ти. Айде. Айде, следващото. Чакай да прочета. Please leave the cake alone and just stand on the Pleasure Plate and then eat cake. Айде. Така. Чест. Дай ми флинта, ако има нещо. Не може да го отворим. И аз стъпи тук на Pleasure Plate. Диде, now can you burn така? Каква имаш? Бягай. Литен стил. Бе, гати, то не се пали. Майка ти! Къде е вода? Вода! Няма вода. Има. Чакай, май се падна нещо, той е огън. Бе! Подпали се. Край. Тук има вода. Danger Sweet BG. Направо минаха така през него. Така, значи тук, дай да се кача горе, стой тук. На Pleasure Plate. Така. Значи... Това е пъзъл ниво. Да, някакво... тук има вълна. Чакай малко, имаш ли горе някакъв Pleasure Plate? Не, няма. И да, има, ама... Чакай да подпаля на първо тая вълна. Дали трябва да я пазим? О, скелета, много си найс. Къде е скелетън? Да. Значи тук сега палиме някаква вълна. И тук текна вода. Стана ти. Мабич. Сега трябва нека си стъпнеме. Много си тъп, бе! Стой тук да се кача горе. И горе няма нищо. Има. Ще го мина. Дръж горе, бе! Долу. Наспи. Тата. Айде, давай, там си. Сега, айде, качвай се оттам. Така, сега мисля, че тук трябва да се кача. Да. Мерси, значи това е трябвало да стане. Аз просто това съм го гледал само първите няколко епизода, нали, 5-6 нива. Аз нито един път не съм го гледал, обаче трябва да си смарт. Така, от тук потече водата. Да, чакай малко сега, Майя, аз трябва да скоча. Или? И там потече,
потече вода. Точно така. Айде да напуснем тук. Ох, да, тук първото ниво е готово. Сега някой трябва да се... Не, първо ти трябва да се качиш оттам. Сега ти трябва да ме държиш сигурно там. Нещо. Хайде, Динджер. Айде, качвай се. Малафака, как сега да Нищо, отида? остави го, просто слети от другата страна. Talking to inventory. Айде, качвай се. Сега натисни го това и нека потече и мисля, вече е готово. Да, стигам до толкова. И какво ще правим? Еми тук е една табелка. Don't look up or I'll kill you. Сега се една крава, що махнах скелета. Не знам някакви неща. Айде, идвай тука. Ей! Минахме и това ниво. Така. И пето ниво. Чудесно. Така, Flint and Steel. Тук да си репераме Flint and Steel. Бягай да го репераме. Сега да си взема Flint and Steel. Айде на следващото ниво. Опа. Това ниво май... Ходи там. Значи. Това е някакво... О! Сега тук трябва да подпалим вълната. Ама нека си трябва да я спираме преди това. Значи. That doesn't look very nice. Това не изглежда доста добре. Някакви бутони, pleasure plate. You have not finished. Сега, как да спаваме водата, за да може да отидем нагоре? Виж във водата в центъра дали няма. Чакай. What? Така, няма нищо. Водата. Ето! Може да я спреш някъде оттам? Да, то... Аз се отдавя, майка. Не, няма да се отдавя. Всъщност съм горе, да. И Така. горе. Си увелича малко брайтнеса. Така. Моя до край. И тук има вълна, така че опа. Добре, че има вълна. Ще я подпаля. Има вълна по Динджер. Пак се изгорях. Аз съм гладен. И хора, до тук няма нагоре, че това е нещо, което иска да гледам. Нататък после ще има едни... Не знам, като пъзели такива нива и тогава има нагоре. Бегай тук, че те... Подпалих. Само си, колко сърца си? На 3,5. 2,5. Аз съм 3,5. И така, тук има някакви левери. 3 съм даже, 2,5. Левери, още един левер. Полагам го стои. Нищо да се спре. Така, и още един левер натискаме и водата спря. Не. Чакай да го видя този. Спря. Спира. Готово. 3 натиснал. 4 натиснах, как? 3 натиснал. Натисна ли го и последния ден? Давай. То. Спира. Сега палиме вълната. Нещо трябва да има сигурно. Так. Така съм някой гладен и не ме тук. Аз съм 3 бутчета. Ей, ела тук. Ела, човек. Ела. Стой тук. Къде е на това тук? Знам какво има долу и не искам да влизам. Стой де! Няма да ни пусне тук. Моля ти си де! Като умре, после няма да ни пусне тук затова. Добре, хайде да покажем. Исках да те бутна. Не, умирам, умирам. Не. Чакай се телепортна. Стой там, където си. Сега иска се фърля да умра. Аз си сетна спаунпоинт. Вау! Сега стой отгоре да видим какво ще е. Crack the code. О, шутърът има тук. Така. Сега да почнем. Ходи горе и ми кажи, когато нали всичко... Давай! Удари всички левали. Помести ли се нещо? Не, да. Така. Умести се. Така. Сега се качи. Това не трябва да е надолу. И това не трябва да е. Давай, давай пак.
Така. Добре. До тук добре, остава ти последния... Да, добре. Не, върни го. Така, добре, и само ти остава едно. Едно. Сега кое имам? Ети едно от тия трите по средата трябва да е. Готово, направи го. Good job. Добра работа. Айде влизай. И малко. Opening cake roll. Долу трябва да има торти. Така, мен това ми се струва доста интересно за снимане. Смисъл. Така, flint and steel points. Ами аз ще речарджа. Boticator. Речар. Добре, къде ми е това, бе? Човек, къде ми е тортите? Аз умирам от глад. Сет спам. Не, аре да трябва да лежиме, човек. Да, спам. Да си сетва спам поинтове. Айде. И нас пак се пръгат. Аре, Чакай. Така. Влезни пак, влезни. О, така, значи тук има някакво, трябва да намерим нещо, мисля, че... Така. някакъв ми изпрати в The Mining Sheep BG. Къв си ти, бе? Така, значи тук има пясък отгоре. И я натискай долу това, първите 3 голден блока. 2, 8, натисни последния. И една. Я, натисни ги пак всичките. Първия, 2, втория 8 Сега трябва да натиснеш 8. и третия. и това третото, не знам какво е, бъгното е нещо, третото последно. Да, я. Къде да съм? Горе се качи по стълбите. Горе има и кейк, ако искаш. Да, има и торта, ако искаш. Охо. Чакай, има ли Трябва да следваш числата, които ти пише, бе. Уху! Чакай си взема малко ядене. Така, Тук ми се реджина. така. Значи, какво виждаш сега? Какво виждаш сега, като натисна този бутон? Чакай малко, че се пише с някакъв фен. Ама Къде да... Долу ли да виям? Пясък, да. Да. Какво виждаш? Двойка. Натисни числото 2 там. Така, 2, тука. Сега, значи, сега това какво виждаш? Я пак. 8. Ходи натисни 8. Така, 8. Така. Сега натисни търт. И сега последното ми кажи какво е. Казвай. Я пак. Защото аз не мога да разбера. Я едно пробвай. И едно. Да! Така е. Хубаво. Айде тука. Идвай. И това май ще е последното ниво, викам. Да, защото нали много нива няма да се чуди за... Ама според... Някакъв ми пита, чуда се как да си направя интро като твоето. Ако може да ми помогнеш, ще ти бъда благодарен. Хубаво, дай после ще се разбираме с него. Добре, аз му викам, че сега снимам. Сега къде да слезна ли долу? Да, тук при мен има... Тя съм да ям. Аз имам ябълки, ела ще дам. Бати тъпия бибоксър. Аре, ела тук. Така. И това ниво минахме. Да я ти дам малко ябълки. Давай. Така. И Game Mode has been updated. Чакай, бе, буклук. Ето ти малко ябълки. Чакай да сме на... Така. Ето ти ябълки. Това ще е за този епизод, тъй като няма да го правим много дълъг. Ще продължаваме с поредицата на Stay Forever. Не, още. Давай, още Още снимам. няма какво повече. По-дълго. Това ще е края. Така, това Още едно ниво за фън. хубаво, айде още едно. Последно ниво. Последно ниво тогава. Предупреждавам. Значи тук Гравел. Гравел. Чудесно. Значи слезни долу и аз ще ти кажа кои да буташ. Тома има адвенчър, има... Аз как да слезна? Тук има... Тук има стола. Така, гледай отдолу сега. Да. Значи това тук натисни. Долу има ни бутони. Къде си ти ли? Да, къде тук? Където ми е името. Второто тук. Това. Да, това. Сега чакай да... Това тук натисни.
Сега натисни е това тука. Да, намеши ми се завия свято е. И е това тук. Не, чакай. Е това тук натисни. Е това. И ето това. До него. Да. И... Те да ги вкарваш вътре. Да бе, човек, аз това разбрах, ама. Натисни е това. То пак ми пише. И е тук натисни. Направо се отпочиваш и не до тук. И сега натисни ето това тук и сме готови, май. Май. Сега вкарахме нещо. Да, good job. Good job. Я? Трябваше да вкараме гравел в дупката. Да. Яла тук. Не, това е последното ниво. Име хора. Чай само. Нещо се багна. Много тъп се смя. Добре. Това беше за клипа. Аз бях Dangerous BG. Това бяха Castle of Games и как името. Да, ние бяхме Castle of Games. Това ще е за този клип. И ще се видим в следващия епизод на Stay Forever Together. Чао!